Здравейте, приятели на тренировките с собствено тегло, аз съм Ангел Карайванов, а това е поредната серия от Тренирай вкъщи с Ангел Карайванов, в която съм решил да ви покажа как се изпълнява класическа лицева опора в 3 вариации с 3 различни трудности. Така че гледайте внимателно и пробвайте върху себе си упражнението. За да изпълним правилно упражнението, трябва да поставим ръцете малко по-широко от широчината на раменете, да ги поставим с пръстите напред, лактите да са на около 45 градуса ъгъл от рамената, да не са прекалено прибрани и прекалено отворени нагоре и да сгънем краката в колената. Това е първата трудност, която ще ви покажа. За целта трябва да застанем де-факто на колена, ръцете да са поставени стабилно на земята, гърдите да са леко изпълнати напред с стегнато коремче и дупе. Пускаме надолу и избутваме нагоре. Това е най-лесният вариант. По-трудният вариант е класическата лицева опора, която се изпълнява от стъпили ходила на пръстите. Отново пускаме надолу с стегнат труп. Целта е да минем 90 градуса в лакътната става. И последната трудност е, когато повдигнем едния крак във въздуха и пускаме с опорен само един крак. Изпълнявайте тази трудност, която за вас е най-подходяща. Работете с оптимален брой повторения, за да може да повишавате силата си и да напомпвате максимално гърдите. Тренирайте пълноценно и с желание, за да може да има развитие. Чао от мен, до нови срещи!